Ключови. Значи след като сме сложили всичко в кафамата, най-отгоре, за да не загаря, слагаме един лист зеле, който после се маха, да покрие всичко. Да се задуши добре. Сложили сме една чаша ориз. Значи трябва да сложим колко беше вода? 3. Виното 2. Да. Значи слагаме 2 чаши вода. Често обичаме да казваме дълъг мач. И успеха и неуспеха на това предаване Една чаша вкусно домашно вино от Пазарджишкия регион. Като Big Brother, VIP Dance, Music Idol и така нататък. Задължително червено или бяло. Няма значение. Дали бяло, дали червено, няма значение. То се ражда, живеете в животание и то ще порасне пред очите ми, аз още не мога да кажа точно как. Слагаме капака. Сега ме мързи да слагам брашно с тесто. Това ще сложим едно фолио. Но в оригиналната рецепта се слага брашно. Слага се брашно един вестник, за да се запечата. Да се запечата и да не излиша. Ние сме по-модерни, ще сложим фолио. Ние сме на по 30 години и... Добре. Слага се в фурната и се пече 5-6 часа на 100-120 градуса. Значи на слаб огън. На слаб огън. Виждате ги през последните минути. Веднага след реклама.